Айде малко почивка. Отиваме да пиеме едно кафенце. Едната бензостанция, къде работи дъщеря ми Наталя. Сега ще ви покажи бензостанцията. Ето, това ми е камиона. Паркирах го тук. И сега отивам в тази бензостанция. Тук работи Наталя в ресторанта. Айде да одим да пиеме по едно кафенце. И нищо. Тя май не работи. Да е затворено? Не. Има коли. Това е голям ресторант отзаде. Тук. Тук работи дъщерята Наталя. Нека си види това сега бензостанцията. Тук работи Наталя в този ресторант. Трябва да цитирам. Да. Що влазам от туалет? То къде е? Не знам къде е. Там е глед. За начина.